Вчера преживях голямо унижение. Една дама, след любовното столкновение, ми върна половината пари. Както и да е. Апропо, един мъж се седи на масата вкъщи и тъжно премята фишове за тото и лотария и по едно време се обръща към жена си и въздъхва и казва: да знаеш, имам една надежда, а тя му вика: абе, аз имам един Иван, но ме беше страх да ти кажа. Както и да е. Вие не се страхуете. А до вечера от 22:10, след новините по национална телевизия България 24, гледайте комедийното шоу Политкабаре. Ай, добре дошли, бе!